Казва се, че септемврийските сутрини са много приятни и удачни за едитване от плажа. Доста е спокойно, почти няма никой. Времето е екстра, подухва вятър. Wi-Fi и цените не са много добри, да не кажа никак, но ако не ви трябвате, супер. И тази песен сигурно се чува силно по Китова Покова, вече върви. Much, much, much later. Здравейте, моите приятели, ти! Който разпознал откъде съм откраднал това интро, веднага да се признае отдолу в коментарите. Хора, много се радвам, че отново се виждаме. Ясно е, че не е септември, аз вече отдавна не съм на плажа. Но, много се колебах, не съм дали да го направя това видео или да не го правя. В крайна сметка реших да го направя, защото може на някой от вас да му е полезно, може някой, който иска да фриленсва, пък не е направил тази крачка още, да му свърши работа, или пък дори ако някой иска да се намери работа, убеден съм, че това, което така ще помогне. Аз съм Христо и вече съм фриленсър от година и половина почти. Искам това видео да е нещо като да отбележа тази годишнина, че ми се съпача. Успях. И да, дайте да действаме по същество. Много сега ще кажат, ясна е работата. Единственият начин да се намериш клиенти като фриленсър, да имаш хубаво портфолио. Те ще намерят. Това е. Има нещо вярно тук, но ей хора, става просто, че човека няма никакви клиенти, разбираш ли? Ето, искам да съм фриленсър, нямам нито един клиент. Какво правя? Правим нещо, което някакви хора му викат spec work или вършиш работа без пари. Нали? Колко добре. Това е нещото, което трябва да направим, защото портфолиото е нещо различно, там вече си изградил, имаш база от клиенти, имаш база от неща, които си направил, искаш да покажеш това, най-доброто от себе си, най-доброто, само избраното. А, няма как, това отнема време. Говорим за единствения начин. Така че действаме с spec work-а. То е единствения начин, но има много две важни неща. Първото е да го направим. И второто е да го покажем на правилните хора. При да го направим, има два варианта, в които правим spec work. Един е, нямаме никакъв опит, искаме да покажем нещо. Другия е, имаме вече опит, имаме портфолио, но искаме да разнообразим. Искаме да покажем нещо ново от себе си, за да привлечем нов тип. Как да изработим нашия spec work? Аз ще говоря за видео, ще ви давам пример с него, защото това правя, но може би се вземете изводите да го направите за себе си. Първият път, когато аз направих такова нещо, беше когато направих едно кратко видео за моя позната, която има пекарна. От него ми дойдоха нови такъв тип клиенти, първите клиенти, които въобще някога съм имал. Пример обаче, който сега ще ви дам, е с един бранд, за който скоро научих, едни хора, с които се запознах, правят нещо като униформа. Само че сега с униформа или с униформа, защото е мърч на университет и за първи път нещо такова в България се прави. И аз малко им спълвам май сега рекламата, защото не са я качили, но направих за тях едно рекламно видео, за да покажа техните тениски, които са изработили, тениски и свитчери, тяхната първа колекция. Направихме рекламно видео, това беше нуждата. Тук е нещо много важно. Ако ще работите за без пари за някого, трябва според мен да работим за някой, който се разпознаваме с неговата кауза и ще го направим с удоволствие. Принципно не съм за работата без пари, освен ако тя не е с желание за кауза, която ние се припознаваме и нали ще ни свърши работа в крайна сметка. Нека да ви покажа сега на бързо видеото, то е една минутка, да го видите за какво става въпрос. Не е лошо, а? Или пък е лошо? Не знам, кажете ми, как ви се струва?
преди да продължим към втория сегмент от нашия единствен начин да си намерим клиент като фриленсър, да направим безплатна работа, нека да кажа за тия, които има по-интересно, как съм направил, как направихме този проект с униформа, да влеза малко повече в детайли. Ако не ви е интересна тази част, ще напиша докъде да скипнете. Така че това видео, целта му беше да изглежда супер непринудено, да изглежда сякаш буквално съм ги хванал и така на стълбите и съм ги наснимал как се разхождат, да има младежка енергия, да е свежо, да е готино. Затова използвахме и тази музика, която е на Imperial, български продуцент, beatmaker. Нали Imperial се произнася, Марто, ще му сложа отдолу. Надявам се да изглежда супер непринудено и младежко и така нататък, но то всъщност е доста планирано. Разбира се, аз отидах няколко дена предварително, огледах локациите, които подбрах, избрах си точните фреймове, които ще направя, избрах си как ще позиционирам, представих си как ще позиционирам хората, направих си няколко снимки, гледах къде точно е слънцето в моментите, които часовете, които мисля да снимам и всичко. И обикновено, когато правя едно видео, най-голяма стойност за едно видео е преди да въобще да сме почнали да го снимаме е какво е, какво, кой ще познае, кой ще каже. Сториборд, естествено, трябва ни сториборд. Моите сторибордове най-често изглеждат е така, сега не гледайте. В случая не направих детайлен сториборд, защото нямахме, честно да ви кажа, и никакво време, трябваше да се действа бързо. Но какво направих според вас? Moodboard, естествено moodboard, да, точно така. Който е като сториборда, само че няма детайлни изображения на това как ще изглеждат всеки кадър, как ще снима, какъв ъгъл, какъв обектив. Просто на moodboard-а това, което аз изобразявам е каква атмосфера и енергия искаме да предадем, какви основни тонове ще се ползват, ориентировъчни и кадри, които са вдъхновения за това, което се използва, и горе-долу какъв стил търсим на самото видео. Окей, примерно и някакви други неща, каквото сетите. Но целта, освен да ни е по-лесно на нас, хората, които ще снимаме, защото понякога човек снима сам и всичко му е в главата, но понякога са екип от хора. Окей? И е много важно да е ясно на всички какво правят. И е много важно, дори да сте фриленсър, да работите сам, да го направите, защото вашият клиент или потенциален клиент, той не знае какво има в вашата глава. Затова е много важно да му покажем. Окей? По някакъв начин. Снимам в момента с А7-3-ката на Sony. Взел съм си 35 мм обектив само на Sam Yankee, защото тази камера тя не е моя. Тя е с Sony стикер. Тя ми е дарена да свърша една работа. Тя ми беше дарена. И съм взел 35-ка само, защото е много важно да се ограничаваме креативно. Окей? Креативността идва с ограниченията, в случая съм решил с 35-ка, мисля, че е подходяща, много за medium shots, ако се отдалеча, мога да правя по-широки кадри и ако се навръв на някой... Една от най-трудните задачи беше тия 8-10 човека, не знам колко бяха, модели. Аз не им казвам какво да правят, някои имаха малко повече опит пред камера, други нямаха никакъв и аз отговарях за всичко и трябваше да ги напътствам тия хора. Така че, ако искате го правите това нещо, подкъфете се, нали, ментално, че вие трябва да я вземете тази роля. Останалата част е монтаж, но няма да влизам толкова в детайли. За мен е много важно монтажа да си пада с бита, с музиката, с енергията. Затова исках да го направя малко по-динамичен, по-разчупен и така нататък. Ползвам Final Cut Pro, на което му е интересно. Спрво тук. Имаме го ние, нашето си видео. Обаче, трябва някой да го види. Няма как. Затова е много важно да показваме работата, която правим. Това видео аз го направих преди повече от месец. Вече на мен не ми харесва. Честно, искам да направя по-хубаво. Но това е, което направих. Това мога сега, това съм успял да направя. Мисля, че мога и по-добре, но единствения начин някой да ме наеме, като го види. Така че перфекционизма пречи. Качвайте нещата, които правите. Качвайте ги в YouTube, споделяйте ги с хората, качвайте си ги в личните Facebook профили. Това е единствения начин хората да ви забележат. Като ги показвате, направете си страничка в Vimeo, канал в YouTube,
страница в Facebook, Instagram профил, личния ми профил, качете го. Изпратете го на приятел, изпратете го на някой, който разбира повече, да ви върне критика. Трябва някой някакси да го види. Разбира се, следващата стъпка е и да проучвате директно клиенти и да им пишете и да им показвате какво сте направили, да им обясните, че може да направите за тях. Тези две неща вече има много други детайли, стратегии и така нататък. Няма да навлизаме в тях сега. Може да навлезем, ако ви е интересно. Или пък вие може би вече прилагате някакви такива, споделете ги. Но няма как някой да ви наеме за фриленсър, ако не ви види труда, който сте направили. И това е, ако вече сте фриленсъри и имате клиенти, защото знам, че много от хората, които гледат и коментират и сме си приятели и се познаваме с някои, вече правят подобен тип неща като мен или още по-хубави неща или различни неща, дизайн, копирайтинг и така нататък и със сферата. Споделете вие как направихте, какво направихте, напишете в коментарите, някой може да го види и да му е полезно. Убеден съм, благодаря ви адски много, че гледахте до края. Много се радвам, че бяхме тук заедно и ще се видим отново съвсем скоро. Чао! Ето какво всъщност написах преди малко, докато се правих, че пиша. И това даже е класно. И когато вече, нали, тя, когато той я вижда, тя му казва. И той вика, нали, то няма как да стане. Там вече са чупят нещата. Но ако, например, не е точно така, примерно може и да се получи. Човек, мъчен се, разбираш?